здравейте, човек, за жалост, без да иска си изтрих играта и не знам защо ви го казвам, защото аз се шегувах, хора, аз съм отново Shadow 8D. Това са моите профили, готини са, нали? Това е първият профил, 10-та арена, стоям, виждам къде пише VG Master, ми е втория профил, дето съм първа арена, Mega Knight е този профил, както виждате, е този. Може да изиграем нещо. Малко съм подигнал новия профил. Няма какво да правя, аз съм 10-та арена, затова съм много бърз. Предпоследния чест, скелетна армия, да, не мисля такова. Да, хора, чакайте за заредичкаме. Или пак просто не. Видят профили. Аз моя ще го свикам. Но мога да ви покажа направо как са такова профил. Например, и сега ще ви покажа как се прави нов профил. Например, някой ми напишем. Например, Коко БГ. Е така искам да ставам. Коко БГ. Коко БГ. Пример. Ами да. Не знам, що ми се прави. Чакайте малко. Кок. Чакайте малко сега. Коко. Е така. ПГ. Е така, Коко БГ. Ще се прави. Там първи Чакай да отворим тази Там. Следната битка и първа арена. Да. Good luck, thanks. Няма да ми е нужен късмет тук.
Първа арена съм, така. Просто да покажа как строим профил. Там да пусна този чест. Само почакайте. И сега се ще хора. Да, пичове, завърнах на... Ще видите сега. Ето. Не. Тук. Това е нашата план. Така. Да, ето банята, което иска да ви покажа. Гледам да рече остава. Първо искам да ви покажа. Светлева съм, вие знаете, да се тарена, вие знаете. Само банята не сте знали. Ето този приятел да иска си изтри профила, даже това ми беше малкия акаунт на друг телефон. Така. Сега ще ви покажа как правя друг профил. Стигате тук, цъкате. Тук. Чак. Известно време. Това са ми трите профила. Но желаш ще се направя четвърти. Така. Тук ще купиш добавяне на профил в Google. Искате ли да добавите съществуващ профил или да създадете нов? Чакайте малко, искам да потърся. Аз да знам имейл. Той дори няма и парола. Нов профил. Как искате да името? Например, да го направя Ю. Пиз. Например, така, мисля аз. Да, натискате тук, на тази стрелка. Имейл. Например, натискате тук. Но какво стана? Имейл правителското име това е заето. Така. Като търсите някакво. Например, Пизи е това. Да. Тискате, опитайте отново. Прола. Чакайте малко. Го. БГ е така. Ето. Тук пише възникна на паролата за Google. Тук прочитате това, натискате не сега. Натискате тази стрелка отдясно. Тук натискате приема. Тук трябва да припишете, ако виждате хубаво. А така, виждам. Надявам се да е правилно. Правилно е. Прави профил. Стрелката отдясно. Пак.
Ако се чуете откъде е този звук, има мач. И все пак вали. Така. Тук си изберете някаква картинка, например. Те не се виждат на нещо. Да съм избрал някаква поне. Така. Като зарежда. Виждате сега. Сега виждате. И така се прави профил хора, но не ме пускат, ще ви кажа път как се сменят. Но е така се прави първата стъпка. На профил. Надявам се, да ви е харесал. Абонирайте се за канала ми.